Цялостно изчистване на организма. Това е спасението и разликата между това постоянно да имаш здравословни проблеми и да не можеш да се отървеш от тях, и това изобщо да не се сещаш за здравословни проблеми и да си истински здрав. И за да се уверите, че това, което казваме е истина, ето какво може да опитате, за да го постигнете и вие. Лечебен сироп от люцерна и лечебен сироп от артишок. Това е основата на нещо уникално. Пият се сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. Екстрактите могат да ви помогнат да пречистите кръвта си, да изчистите целият си организъм от захар, холестерол, мазнини, токсини, плаки, тежки метали, радиация, да пречистите и възстановите функциите на черния дроб, щитовидната жлеза, да помогнете на организмът си да се справи с огромен брой здравословни проблеми, да подсилите имунитета, да ускорите метаболизма, да изгорите излишните мазнини, да свалите излишните килограми и да промените организмът си напълно. Ефектите и резултатите са потресаващи, бързи и само полезни. Могат да се приемат с всякакви медикаменти, защото нямат нищо общо с тях. Екстрактите действат невероятно ефективно и щадят изцяло организма. Опитайте и променете животът си изцяло. По-късно ще ми благодарите. Сега аз ви благодаря и успех на всички!